Добър ден! Election campaign в Америка продължава и продължава в пълна сила. Това, което стана в последната седмица, беше, че всеки кандидат привлече по няколко хора от другата партия. За какво става въпрос? Към Тръмп се присъедини Тулси Габърд. Тулси тя е много известна, невероятно интелигентно момиче, много уважавана. Тя беше уважавана, когато беше при демократите също. Тя работеше в тяхната конференция. И сега също много от републиканците уважават. Тя представи Тръмп. Имаше... кога беше това? На септември 6 в Лакрос, тук в Висконсин. Имаше събиране и тя го представи, зададе му няколко въпроса, интервю тайп беше. Аз мисля, че тя ще донесе много валю, много стойност към неговия тим. И също така е много голям показател за това какво става в Демократическата партия. Другият човек, който мина към Тръмп, както може би много от вас вече знаят, е Робърт Ф. Кенеди, Джуниор. Баб Кенеди, той беше се кандидатирал като индепендент. Това, което стана с него, ако четете навсякъде, той не е постигнал водовете, не е нищо станало с него, но на практика не е точно така, защото демократите го съдат поне в 5 states за най-различни неща. Само и само той да не може да отиде на балет, на бюлетината да отиде неговото име. Значи направете сметка до каква степен индепендент са изолирани. И след като беше на успешното убийство на Тръмп, тогава това, което стана е, че те казаха, той излезе и той каза, че той се присъединява към Тим Тръмп. Тим Тръмп е отбора на Тръмп. Така. Какво прави Камала? Има няколко хора, които ние ги знаем. Всички ги знаете, които се занимават малко с политика или четат. Лиз Чейни, която тя е републиканка, тя е дъщерята на Дик Чейни, който беше вайс-президента на Джордж W. Буш младши. Тя каза, че тя ще гласува за Камала. Тя ще гласува за демократите. Да. Тя се занимаваше също така и с кейса на така наречения January 6 кейс, който е много известен. Нападение на Capitol и став, което беше тотално измислено. Вътре хората влезнаха наистина, правиха си снимки, селфис и те отидоха и след това ги търсиха да ги арестуват и да им дадат 3 години затвор. Това беше по Нанси Пелози нареждане. Да, там всичко се дирижираше от Нанси Пелози. Цялата операция се дирижираше от Deep State и CIA. Това вече се доказва и има свидетелство за това нещо, че имало хора, които да подведат хората до там и се казват, айде давайте, ще ходим, ще така. Ама това не са всъщност хора, които са от трамписти или някакви такова. Това са поставени лица, които ги дърпат да отидат до там и след това их чезват. Да, и такива неща стават в днешно време в Америка, за съжаление.
Всъщност, те са ставали те неща с години. Ние просто не сме ги знали, ние просто сме били много далече, ние просто сме се живяли един много различен живот. Специално по времето, което аз живеех в България, аз съм живял около 20, колко, 3, 4, 5 години. Аз винаги казвам, че по мое време ние си живеехме като едни щастливи калитковци. Буквално. Да. Каквото искат да ми говорят, всички те глупаци, буквално глупаци, които бяха едно време извън системата. Защо бяха извън системата? Защото те бяха най-мързеливите. Те не работеха, те нищо не искаха да правят и непрекъснато говореха срещу комунизма бил такъв, комунистите били такива, няма идеална система. Да. И изведнъж те глупаци, като дойдаха западняците и започнаха да им дават пари на тях, винаги така става. Те отиват при най-тъпите и им дават пари, защото те са най-лесно манипулирани. Да. И така. Но по мое време ние си живеехме като ние щастливи калитковци. Това съвсем сериозно ми говоря и аз нямам skin in the game. Аз съм живял в България, сега живея тук. Не е нещо, което искам да ви кажа, да ви изненада. Искам правилно да ме разберете. Така, не сме били запознати по начина, по който Америка работи и целият Запад работи, който ни се представяше по съвсем различен начин. И от страна на комунистите, и от тяхна страна. Да, те се представяха като едни божи душички, които са много богати и стават богати, така просто се стиковат. Комунистите ни ги представяха като едни... Всъщност комунистите бяха по-прави, защото те винаги казваха, тези ни шпионират, те искат да ни разбият. И така става. Да, по времето на той с Белега, как се казва. Така, продължаваме нататък. Значи в кемпа на Харис влезнаха Лиз Чейни, Дик Чейни, нейният баща, също каза, че ще гласува за Харис. Той е републиканец, хардкор републиканец, гласува за Камала. Ще обясня след една секунда. И другите, които Майк Пенс, който беше на Тръмп вайс-президента. Той е такъв лайнер, той е, че е ужас. Сигурно Мит Рамни, който, не знам, може би сте чули за него. Той е от Юта. Той и така, и така. Накъде ще дух на вятъра? Но това са хората, които се присъединиха към Харис. Така. Всички говорят, че е много важен този елекшен. Невероятно важен. И всеки си вика, нали, много е важен, зависи Америка какво ще направи. Добре, защо е важно? Айде да помислиме защо. Защото това се определи дали неолиберализма ще продължи да съществува. От това се определи какво ще стане във войните, които се развиват като предястие, нека да кажем, на една трета световна война. Това е предястието. Тя идва. Ние няма да избягаме. Без война няма да мине. Или ще дойде Тръмп, който ще забави процеса с доста години. Защото ако дойде Тръмп и забави процеса и на хората им хареса, не само в Америка, но както виждате има тръмпизъм вече в Англия. Това не е случайно. Да не говорим за всичките тези неща, които стават в Франция. Германците също са много недоволни. Те стават все още по-недоволни и така нататък. Така, това е много важно. Това е много важно, защото ако на хората им хареса как Тръмп ще поведе следващата епоха, ние сме между два пласта, които се наместват сега. Да, това, което беше преди, той е заминал. Това го няма вече. Няма го. Никога няма да се върне. Да.
Аз затова казвам, че Путин е още delusional. Той все още си мисли, че той ще си приказва с неговите приятелчета в Германия и ще седне на една голяма маса, ще направят нова Ялта и след това ще си пътува и ще ходи да танцува пак с австрийските булки. Не, няма да стане. Това е over. Това никога повече няма да се повтори, поне в следващите 3 генерации. Това, което идва сега, е много опасно. Това, което идва, ще бъде много жестоко. Защото и двата лагера нямат никакъв рум за negotiation. Да. И двата няма да отстъпят. Така, продължаваме нататък. Говорихме за трампизма. Ако на хората, на държавите им хареса трампизъм и как Тръмп управлява и какво е всъщност неоконсерватизъм, което е неговото, как се развият нещата в различните държави. Ако на всички им хареса това нещо, това е много така плосък израз, да кажем, но ако това се хареса по света, има много голям шанс след него следващия президент да бъде също, независимо дали ще бъде Венс или ще бъде някой друг, да бъде последовател на течението Тръмп. Ако стане Камала, всичко това, което беше през последните 4 години, ще бъде продължено на стероидс. На стероидс ще бъде продължено и ще бъде продължено, защото Камала тя няма нищо, тя няма глас. Тя знае, че е поставена там. Тя знае, че ако тя стане президент, нея ще я направят президент, а не, че това хората са гласували за нея. И затова ще кажа също след една секунда. Защо го казвам? И тя ще прави това, което и се каже. И всъщност зад това ще има кукловоди, които ще ръководят цялото шоу. Това може да стигне, това може да прерасне много бързо до война. Много бързо. Сега, има нещо друго също така, което аз ви го казвам като информация, но това по-скоро за нас. Ние може да имаме втора Civil War here. Да. Тук, само като гледаш статистиките на продаване на оръжие в последните 2 години, е нараснало с 280%. Разбирате ли за какво говоря? Само като гледаш как хората са насъскани един срещу друг, просто насъскани. Да. На представа си нямате какво може да избухне тук. Просто не може да ви го побере, защото вие живеете в друга среда. Аз това го знам. Да, това, което може да стане тук е нещо невероятно. Да, ние седиме тук и си говориме, добре, ако тръгнем надолу за Аржентина, откъде ще минеме, за да не е пух-пух? Да. Така че нещата са много, много напечени. От другия аспект, като погледнем, нека да кажем икономика. Това са пиларите на една държава. Икономика, финанси, това как се развива GDP и став. Аз съм се записал дори Wars, защото това е много важно. От тези войни, които в момента се разработват, ще прерасне голямата война. Нека да отиваме на икономика. Каква е икономиката на Америка? Блестяща. Това ми звучи като виц направо. Да. Гапа ние му викаме разликата
между бедните и богатите се увеличава. Едни стават по-богати, други стават по-бедни. Да. За съжаление, защото аз следя Finance Channels, аз съм финансист и това е което следя, което ми е интересно. Там понякога се майтапат дори, че тези, които едно време са пазарували в Whole Foods, който е най-високия левел за магазин за храни, казва се Whole Foods, те Амазон го купиха в момента, и продават organic foods, и продават храна, и продават храна от целия свят. Има френски сирена, френско масло, аз много ги обичам тези неща. Да. Сега, тези, които са били едно време са пазарували в Whole Foods, са минали в локалните магазини да пазаруват. Тук в Чикаго, те, които са били в Чикаго, знаят, че Jewel е един от магазините, които е най-големия, Марианос е другия магазин, Доминик затвори и имаме етническите магазини. Етническите магазини са, имаме италиански магазин, имаме гръцки магазини, имаме мексикански магазини. Не, това са етническите магазини. Където българско сирене може да отидеш и си купиш. Няма да говоря за българско сирене, друг път ще говоря. Те тухли, дето ги изпращат тук, които нямат нищо общо с овче сирене, е срамота. Срамота. Това е гарбеч сирене, което ви изпращате за износ. Това не е овче сирене, не ми го продавайте на мен. Да, овче сирене, като отидеш и опиташ френското сирене и то ти се топи в устата. Нашето го дъвчеш, няма никаква мазнина, никаква стойност, нищо. И затова никой не го купува. Както и да е. Това беше сайт ноут. Аз съм много дизапоинтен в това, че нямаме дори хора, които да могат да правят и да изнасят. Така, говорихме за етническите магазини. Така, тези, които са пазарували в Whole Foods, са започнали да пазаруват в нормалните магазини. След това, те, които ги има почти на всеки ъгъл, става въпрос. След това са започнали да пазаруват от Walmart, който е на практика най-ниското качество на храна. Да, в Walmart, като си купиш джус, то е половината гликоза. Като си купиш някаква храна, тя е натъпкана с неща, които нямат нищо общо с месо, нищо общо с мляко, нищо. Там можеш да си купиш сирене, което никога не е виждало крава или овца. Но е боядисане като сирене, мирише като сирене и е направено от corn, oil и съставки. Както и да е. Така. И сега какво става? Тези, които пазаруват, са стигнали да пазаруват от Walmart, ще започнат да пазаруват от Dollar Store. Разбирате ли до каква степен вече говорим? За да могат да се хранят. Хората трябва да се хранят по някакъв начин. И въпреки какъвто и буклук да вземеш, трябва да сложиш нещо по време. Да, за това говорим. За това говорим. Бях в Тексас оня ден, долу на голфа, гледаме една яхта. Каква е тая яхта? На кого е тая яхта? 40 милиона яхта. Но тя е огромна. И ти седиш и ходиме, и я снимаме и си викаш... Да, тя беше на собственика на един от собствениците, който е бил на баскетболния отбор. Както и да е, искам да ви кажа каква огромна разлика има. В същото време, като вървиш по тротуарите, виждаш хора с път на тротуара. Едно време, аз съм бил в Индия, бил съм в Бангладеш, нали, в тези страни, той има други причини, да, но те, понеже нямат квартирите, дето работят в големите градове, а не могат да се проберат в провинцията и да дойдат на другия ден на работа, нито имат пари, нито имат време да го правят това нещо, и спът или на рикшите си, или на тротуара. Никога не съм си представил, че това може да стане в Америка. Но това беше едно време. Сега вече, като гледам какво става в Сан Франциско, не знам, аз мислех, че нищо не може да ме очуди повече. Така, и продължаваме нататък, разликата се увеличава.
Това означава, че икономиката не върви. По-малко хора се назначават на работа с оправданието, че Artificial Intelligence идва сега. Ако някой може да ми покаже нещо tangible от Artificial Intelligence в момента, да ми се обади по телефона веднага. Единственият, който работи най-много по Artificial Intelligence е Алън Мъск. Никой друг. Другите само такава уста, ама тук това се говорило, ама бъдещето било страшно, ама тук ще да стават страшни неща с Artificial и нищо. Ето както виждате чипс за Artificial Intelligence на Nvidia, къде отиде Стак? Стак отиде Буклука. Буклука, най-добрата компания, която беше Signature компания, тя е Signature компания на United States за произвеждане на чипове за Artificial Intelligence. Сега е $100. Беше 1300. Не, те направиха сплит, да бъдем честни. Но трябва да се поне $300 в момента. Както и да е. Сега, това е за икономиката. Хората не могат да се намерят работа. Те, които се намерят работа, те работят 2 или 3 работи. От едната отиваш на другата, отиваш на третата и пак нямаш пари, нито да си платиш отоплението, нито ток. И после отиваме вече на finance. Finance е една от най-големите индустрии в момента в Америка и по времето на коните. Неолиберализма. Какво означава това? И това означава, че много голяма част от индустриалния капитал се пренасочи в финансов капитал. Това означава, че вместо да построят завод за коли или завод да произвежда нещо, за какво ще строим завод? Дай да инвестираме парите, ще вземем двойно повече. Аз казах, ще направя едно предаване за финансовата индустрия, как работи във връзка с Japan, което е много интересно да го знаете, но това ще бъде друго видео. Да, как се инвестират пари for free. Literally for free. Така. И какво става с финансите? Еми нищо. Всичко е пренасочено да се печелят пари на борсата. Ама няма пътища. Сега няма пътища. Ще направим един асфалтиран път. Тук е готово. Да. И какво стана, че Чайна просто е така, с штракане на пръстите, постигна това, което Чайна никога го е нямала. Да. Те произвеждат коли. Но не само коли. Това е най-малкото. Това е краен продукт. Чайна прави един завод за коли за 1 година и половина. Америка прави един завод за коли за 5 години и половина. Това означава, че технологията, Иван, която са мислили да правят, преди 5 години вече се е променила. Какво Чайна прави? Чайна прави нещо, което Мъск го прави в момента. Чайна произвежда роботите, които произвеждат колите. Те си ги правят. Цялата поточна линия. Те не отиват и казват, искаме те да ни го произведат. Не. Те си го правят. Всяка една кола в Чайна се произвежда от компанията, която я произвежда. Кола в Америка се произвежда от 42 компании. Стартера се прави тук. Спирачките се правят там. Филтрите се правят там. Няма такова нещо в Чайна. Да. Мъск го прави между другото също. Затова се казва мегафактори. Това е затворен процес. Да. Той само има заводи за батерии, които са навънка. Така. От друга страна, какво става с цената на долара? Това е много интересно. Но цената не е чак толкова важна.
Важното е какво беше долара преди и какво е сега. И какво ще стане с него. Защото долара едно време беше тази валута, която всички искаха да имат резерви в долари, за да купуват най-различни неща. Най-вече се говореше за oil, как беше на български, нефт. И всичките commodities всъщност се продаваха с долари. Нали така? Какво стана? За да задържиш value на долар, долара трябва да ти е currency, която да се търси от целия свят. Добре. Сега, Чайна започна с Русия, с други държави да правят обмен. Саут Америка, Бразил, Сауди Арабия. Това са държави с много големи икономически капацитети. Ама много големи. Да, колкото и Бразил да ви говорят, че била такава... Бразил има такава икономика, да, която тя е по-голяма според мен, отколкото е на Русия. Да, и по-голяма е прави, защото те имат много развита индустрия за стомана. Гардеос е компания, която има толкова много милс, на български сигурно ще бъде завод за произвеждане на стомана по света. Да. Но не само това. Те са доста развита икономика. До сега те бяха смачквани. Сега обаче се отпуснаха нещата и те могат да търгуват. Да. Какво става, като една държава започва да търгува? Като си намалява дефицита на импорт. Какво означава това? Това означава, че тя експортира повече. Става по-силно. Има повече пари. Добре, какво беше с долара? И SWIFT систем. Долара беше валута, с която всички преди това използваха да купуват и продават. Какво означава това? Това означава, че имаше така нареченото Price Discovery. Price Discovery е... не съм много добър по тези превеждания на български, но ще ви кажа, че е следене на цените. Това означава, че Америка знае по всяка една точка на света какво се продава, какво се търси, каква е цената на този материал, който се продава и колко плащат за него. Разбирате ли ме? Да. Това е невероятна информация. Това е невероятна информация. Това вече започва да изстива. Той е гик. Той е номер. Така, ще продължа. Сигурно ще направя едно предаване за това нещо, за да ви стане повече и ясно как работят нещата. Но сега, понеже говорим за президентските elections, просто искам да ви кажа какви са стейкове, какво е залога на всичко, което се прави. Криптокъренси, Тръмп каза, че иска Америка да стане столицата на криптокъренсито в света. И guess what? Криптокъренси, Камала Харис излезе и каза, аз съм за криптокъренси. Да, криптокъренси ние трябва да имаме в Америка. Аз съм абсолютно убеден, че те няма дефиниция дори. Те не може да ти каже какво е криптокъренси. Окей? Но нека да го оставим този въпрос за по-късни анализи. Просто тая част за парите ще говорим друг път. Много е важно, защото блокчейн
ще бъде системата, по която ние ще осъществяваме разплащане и менеджване на пари. Това е бъдещето. Без това няма да мине. Много хора, дори така като си говориме, и така си кореспондирам с няколко човека, ме питат, какво мислиш за биткоин? Какво да мисля за биткоин? Единственото, което е в биткоин, е системата. Блокчейн. Това е единственото нещо, което. Там нямаш нищо tangible. Сашитоши го измислил това. Никой не го знае, никой не го познава, няма снимки на него. Нищо, абсолютно никой. Да, дори сега се говори, че буквално това е измислица на CIA. Нали, колко е вярно, не знам. Не мога да спекулирам, но аз ви казвам от време на време какви неща чувам. И точно това е най-важното за биткоин. Системата. Ти плащаш за системата. Ти имаш някакви токенчета, които уж си ги купил, независимо дали те са илюзионирани или не, но ти ги имаш като бройка. И цената на тези токенчета работят, защото системата е така направена, че до 20 милиона ще произвежда токени. И оттам насетне няма нищо. И оттам насетне цената им още повече ще расте, защото токените са limited. И това нещо се превръща като сейфгард на монетарната система или като тул за хеджинг, както ние му викаме, си помисля как го преведа, на различни финансови кризи. За различни финансови кризи, както златото, например. Като има криза, ти не инвестираш в стак маркета. Стак маркета е долу. Той отиша в канал. Ти инвестираш в злато. Ти инвестираш в нещо, което знаеш, няма да си изгуби цената. Така. Така че това е бъдещето. От финансова гледна точка трябва да се гледат тези неща. И точно за това Тръмп казва, аз искам Америка да стане cryptocurrency capital of the world. Защо? За да има контрол върху това, което става. Да. Пак за контрола ще говорим сигурно в друго предаване, защото много хора могат да кажат сега, да ме попитат, какъв контрол, нали, има блокчейн, никой нищо не може да ти каже. Вярно е това. Вярно е това. Ти си имаш твоя wallet и така нататък. Но има няколко неща, които трябва да ги разберем. Както и да е. Продължаваме нататък. Говорим за стейкс. Какъв е залога на това, кой ще бъде избран, дали ще бъде Камала или Тръмп. Пак искам да повторя за какво говорим. Говорихме за икономиката, говорихме за валутата, за финанси. Нека да поговорим малко за войните, които, тъй като попкорн започнаха да се таковат навсякъде. Всяка сутрин, като се пуснеш таковата, някой нападна. Някой е убил, някъде е станало cool. Войната в Израел не се знае какво ще стане с нея. Въпреки, че Камала казва, че тя иска войната да спре, въпреки, че Камала казва, че тя ще има разговор с Нетаняху, но понякога те ги казват те неща, а след това правят съвсем различни неща. Да. Оттам, ако тази война продължи по-продължително време, аз мисля, че други държави се намесят. Просто така си го мисля. Намесата на Иран или една война по-скоро между Израел и Иран ще предизвика страшни военни стълкновения. Израел не може да се съпротивлява на Иран. Нека да си го кажем, въпреки че се дърват като такава.
Но ще се намесят американците, ще се намесят англичаните. Ще се намесят германците. На тях ще им се каже, че трябва да бъдат намесени. Шулц, какво си мисли така? Че си ядеш ницела и нищо няма да стане с него. И се намесят в Франция, естествено. Там има един много unsecure президент, който насякъде подскача и казва, че ще изпрати войски и ще има страшни наказания. Който си има други проблеми в неговата държава. Те всички имат проблеми. Това им е толкова изгодно да вниманието да бъде насочено в някакви войни, защото всички си имат проблеми. Ако ги погледнете всички тези държави, те до така степен са закъсали. Англия до така степен е закъсала, хората нямат преди да плащат ток. Те се организират на Фейсбук да не плащат ток на компанията, която ги чарджи. Нали? И като, нека да кажем, като се организират и 2 милиона subscribers там, на абонати всъщност, на компанията не платят, какво ще стане? Какво ще направи компанията? Да. Ще спре тока на всеки, те ако спре тока на всеки, тогава па няма да има никакъв приход. Да. И Франция, и Германия, която все по-зле, както казах, ще става. Изобщо не са такова. В Холандия има вече бездомни навсякъде и така нататък. И да не говорим за скандинавските държави, които почти няма новини за тях. Те не съществуват, ако сте забелязвали. Няма новини. За Швеция нещо сте чули? Не, всичко там е чудесно. Не е така. Така че нещата в Близкия изток могат да се изменят. Това ще пренасочи вниманието от Украйна. Украйна ще бъде бита карта. Това е вариант номер 1. Вариант номер 2 е войната в Украйна. Войната в Украйна може да продължи за по-дълго време. Защо? Защото Запада им трябва време да измислят hypersonic missiles, да направят въоръжение, което в момента го нямат, и да направят достатъчно въоръжение, което също в момента го нямат. И другото нещо, което е, че Русия ще се изтощи. Не. Това Русия колко се изтощи, това е друг въпрос. Сега, на Запада започва да им става все по-лесно с тази война в Украйна. Путин, не знам той Дева Зодия ли е, не знам, нещо с този човек не е наред. Не знам. Ако отиваш на война и знаеш, че няма да я спечелиш, не дай да ходиш на война. Това е което аз знам, когато съм бил в армията. Да. Ако отиваш на война, спечелваш войната и се връщаш. Така става с векове. Какво означава да спечелиш войната? Отиваш, махаш то, който е на престола и слагаш твой човек. Или някой друг. Това означава. Колкото повече една война се удължава, толкова повече хората са недоволни, толкова повече критики ще има срещу тебе. Запада това го знае. Те затова искат дълга война. Да. Другото нещо, което е, че според мене той ще изгуби войната. Те ще го изработят него. Да. Той си мисли, че се връзка насам, натам, искаме пак мир, искаме това, което беше в Турция. Това, което беше в Турция, го няма. Той вече не съществува. Забрави го. Само за него говорят. Как па някой не се сети да каже, дай напишем нещо друго. Да. Колкото повече той иска мир, толкова повече Запада ще му каже, не. Аз ли трябва да му го кажа това нещо? Не знам. Защо той не го разбира? Не знам. Между другото, той е обграден с много умни хора.
Дипломат номер 1 Лавров е там. Да. Но той сигурно предпочита да се впръска и да си говори неща, които ни в клин, ни в ръкав. Но буквално ни в клин, ни в ръкав на Европейския форум каза, на Европейския икономическия форум, който беше в Санкт Питерсбург, нали имаше журналисти. Ами аз си говоря с мои приятели от Германия, те ми казват, че не всички мислят като Шулц. Ма кой те пита за твоите приятели в Германия? Ти имаш тук толкова големи стейкс, които са за войната, той говори за неговите приятелчета. Ама ние превзехме този град, ама той ни трябва на практика. Ма кой те пита дали ти трябва или не? Хора са умряли за да го превземат този град. Да, такива неща чувам от него, че започвам вече нещата започват да ми изглеждат малко по друг начин. Той е компрометиран според мен, той или е с английското, или е с германското разузнаване. Да, аз ще отида на английското разузнаване, защото той до ден днешен отказва да отиде до Одеса. А това беше първото нещо, което трябва да направи. Торпедата, които ще се борят моста, ще дойдат от Одеса. Това го запишете си го на едно лихче, сложете си го на стената и ми се убедете и ме питахте, ами ти откъде го знаеш това нещо? Да не говорим за други неща. Да. Куркс. Нападение. Няма нищо, той има само ниви там и такова. Не обръщате толкова внимание. Сериозно? Ма сериозно? Вие сериозно ли говорите това нещо? Ма друга държава ти влиза с танкове в твоя територия и ти кажа, че няма нищо? Това е Declaration of War. Това е, как се казва на български? Обявяване на война. Автоматично. Германски танкове отново са в Русия. Не знам. Аз мисля, че той е компрометиран. Колкото повече гледам нещата как стават, толкова повече си мисля, че той е компрометиран. Между другото, аз не изключвам възможността да бомбардират Кремъл. Това ви го казвам ето сега. Запишете си датата, която ви го казвам. Да. Той си мисли, че той ще седне на маса с тях да си говори, а те искат да му вземат главата. Но това е много вероятно да стане. Защото, както казва, че няма да им разрешат за long range ракети, така изведнъж една сутрин ще кажете, ние им разрешихме. И какво ще направи Путин? Ама нашите red lines са минати. Колко red lines бяха пресечени и нищо не стана. Значи, това е много важно нещо. Защо е важно? Защото тая война зависи какво ще стане с Европа. Да. Ако руснаците се умеят да сложат ред, каквото и да означава това, в Украйна, нещата ще са така, ще умекнат. И ще се пренасочат на практика западняците или към Middle East и Иран, за да се начешат хубаво, или ще се пренасочат към Чайна. Кое от двете ще стане, не се знае. Чайна е много голяма риба за поглъщане. Да, колкото и да си говорят и така нататък. И стават все по-силно и все по-силно всеки един ден. Но ако той не се умее това да стане, Запада се наложи в Украйна, което аз предполагам, че ще стане, тогава вие ще плащате за управлението на Украйна. Икономически почти цяла Европа ще бъде капо. Да. И това ще трае почти 20-30 години напред.
Докато или Европейския съюз, този синият цирк там се разпадне, или стане някаква друга война. Но вие имате много голями шансове да бъдете замесени във войната, за съжаление, и специално с те, които ви управляват, те льохмани. И които нищо не разбират всъщност. Те нищо не разбират. Те правят това, което им се каже на практика. Им дават пари, иначе ще влезат в затвора. Да, това е класическия начин, по който те им дават пари, за да ги корумпират и после ги заплашват, че ще влезат в затвора, защото ще кажат, че са корумпирани. Това е класическия начин на държане на пъпец. Да. Както виждате, Бойко Борисов не може да каже нищо. Нищо. Той ако си отвори устата и пум! Да. Също ще стане с Певски, с такова. Ако не прави неща, това ще стане, това ще стане. Както и да е. Това са ваши работи. Така. Продължаваме нататък. Това са стейковете. Това е залога, за който говорим, кой ще спечели в Америка. Затова всички чакат. Да. Вече се формират дори лагери насякъде. Кой ще спечели, или ако спечелят те или нея, и какво ще стане при нас. Това е важно. Либерализма е нещо много интересно. Ако примерно потърсите в речника Оксфорд, какво казва за либерализма, много хубави думички. Правата на човека, хората трябва да бъдат свободни, да се реализират и така нататък. Консерватив либерализъм е малко по-различно. Консерватив либерализъм е тези, които наблягат на финансовия и икономическия аспект на живота на хората. И как това се осъществява. Неолиберализма е съвсем друго живот. Да. Начинът, по който там се постигат неща, са непознати за никой друг. За никаква друга идеология. Кой имам предвид? Имате там някакви знамена се развяват с флагове, много интересни цветове. Хора се опитват да ги имплементират в society. Емигранти идват, за да нарушат равновесието на дадена държава. Всеки народ, всяка държава си има някаква, как да кажем, фауна. Да, ние българите сме си българи. Ние си се знаеме, ние си знаеме нашите прибички, нашите такова. Да, дори едно време полицаите, нали, като такава, те си говориха с нас като такава. Нали, ние се знаеме. И по характер се знаеме, и по привички се знаеме, и какво представляваме се знаеме. И сме толерантни един към друг. Не се уважаваме, но това е много голям проблем, според мен. И точно поради тази причина ние намираме начин да се развиваме на базата на това, което сме. Когато дойдат други хора, всеки иска нещо. Различно. И тогава се появяват вече дразгите. Когато се появяват дразгите, има хора, които на практика извличат облага от това нещо и се внедряват в тези дразги и манипулират населението. До сега вече сте ги разбрали тези неща. Предполагам, че не откривам света за вас. Така. И затова неолиберализма е доста
опасен. Като society, той е усъкътен. Той разчита и гледа само към government. Което government реши, което government смята, че е правилно, това ще стане. Да. Ма ти имаш възможност за свобода, не се притеснявай. Ти можеш да правиш всичко, което искаш. Само, че ние ще ти кажем какво да правиш. Трябва първо да питаш при нас да дойдеш и ние ти разрешиме и тогава можеш да правиш каквото искаш. Да. И затова е толкова важно как ще продължи. Как ще продължим напред в следващите 4-8 години. Този век ще бъде доста интересен, според мен. Така, записал съм си няколко пикантни неща, които както ви казах за Камала и Тръмп, при Камала много интересно е, че неолиберализма се поддържа от Холивуд. А може и по друг начин да се каже това нещо. Холивуд олицетворява в филмите. Това е неолиберализма. Холивуд манипулира мнението на хората. Не забравяйте това нещо. Това не са само филмчета, да те си ги правят. Повечето от Холивуд Старс са свързани по един или друг начин с някакви агенции. Както и да е. Така, Холивуд поддържа Камала. Те й дават страшно много пари. Куентин Тарантино, който е много известен режисьор, сигурно го знаете, има много хубави филми. Оня ден гледах едно изказване, просто седиш и си викаш, той психически малко е много интересен, но седиш и си викаш, добре, какво става? Имаше едно интервю той и казваш, направи едно изречение, което на мен много ме впечатли. Важното е да спечелиме. Не е важно кой ще избереме. Той говори за либералите. За демократическите партии. Важното е да спечелиме. Ти си викаш, значи до такава степен ината ти седи в кожата, че за тебе не е важно той, който ще дойде, а важно е просто да си наложиш ината и да спечелиш. Да. Не е важно той, който ще дойде и какво ще направи той за държавата. Той е Куентин Тарантино, той има всичко. Какво му пука на него? Освен ако стане непослушно момче и като Харви Уайнстайн започне да излизат някакви неща, които, нали, с девойки и така нататък. Обикновено, който не слуша, дори Кевин Спейси. Кевин Спейси той преди да започне да го съдят в UK и да му правят всички те номера за не знам какви си неща там, беше направено едно изказване, че той знае много неща за как се каже това? Епстин. И тези, които се срещали с него. Епстин, човека, който е trafficking girls to nobody. Всички говорят за него, че той е имал къща на острова там, млади жени и такова и ги е трафиквал. На кого? Nobody. Един човек няма, който да каже, ето този е бил там. Много интересно. Вкараха го в затвора, че е trafficked girls to nobody. Един човек няма, на който да каже, ето, този е спал с момичета в тая къща. Няма такъв.
Много интересно. Та Кевин Спейси се беше изказал, че той знае много неща по този повод и изведнъж се появиха много дела около него. Съдилища от всякъде. Успя да се измъкне човека. Както и да е. Мисълта ми е, че Холивуд поддържат тая теза, която неоконите поддържат. Което е, нали. Другото нещо, което е, че финансовите институции, нали, като погледнеш, това е финансовия капитал и може спокойно да кажеш, добре, те защо поддържат Камала? Защо Майкъл Блумбърг ще поддържа Камала? Майкъл Блумбърг трябва да поддържа републиканците, тези, които са за сериозния капитал, те, които са за производство, за такова. Производство и капитал в банки и в инвестиране на стак и на различни банц са две различни неща. Друг разговор. Така. И последното по-интересно нещо, което искам да кажа е, имаше един слоган We are not moving back. Ние няма да се връщаме обратно. Това беше слогана на Camel. Няма да се връщаме обратно. Защо? Защото не ни харесва. Колко лошо е обратно, като се връща. Добре, ти не беше ли вайс-президент през последните 4 години? И това, като започнаха да го казват, и всеки започна да задава въпроси по този повод, сега новия слоган е We'll move forward. Ние ще продължиме напред. Да. Това е просто интересните неща, по които кандидатите се наместват, нали, между този бараж от фрази, който е, и само да поддържат тезата, която те имат. Аз нямам мнение по въпроса, няма да казвам аз какво мисля и кого ще избера. Това е за днеска. Искам да ви пожелая приятен ден. Уважавайте се.